който трябва да направя. Той се казва Вкуса на София. Идеята ми е да ми подготвя 7-степенно меню, като първото ми ястие, което ще бъде бургьовър, трябва да бъде вдъхновено от женски пазар. За мен женски пазар е някакъв микс между ориенталската храна и традиционно български зеленчуци и вкусове. И затова избрах фалафел, който идеята да бъде гарниран с зеленчуци от пазара. За мен е точно това представлява, много любимо място мое и фалафел е супер идея, защото мое изглежда много интересно и деликатно и е по-различно да го направиш. Идеята с ястието е много добра, освен това имаш много голям избор, тъй като има доста арабски магазинчета там и самите собственици могат да се полезят, т.е. да те насочат към това какви поправки да ползваш. Внимавай, като сяваш нещо да не е прекалено силно, т.е. да не ти убият вкуса на самия фалафел. Добре да има поправки и просто да не е превъзно. Един фалафел изглежда елегантно и е напълно точно.